Здравейте! В днешното видео ще покажа една много интересна игра, с която конструирате мотори. Има 4 модела мотори. Ето отзад са инструкциите как трябва да ги конструирате. Ето и частите. Аз тук бях почнал един мотор, но не го завърших. И може в другия клип да го довърша и ще видите как се конструира. И в комплекта има отверка и гайчен ключ, с който да завъртате частите. Аз ви казах, че тук съм си направил един почти съм си направил ето този, но не е завършен. И в другото видео може да го довършим. И това беше всичко от мен. И ако клипа ви е харесал, се абонирайте или дигнете палче нагоре. Чао, до другия път!